колко е меко. Мария Сапунджиева остави своите отпечатъци на стената на славата пред театър 199. Тя е първата актриса, която избра да увековечи стъпалата си, но обути в токчета. Това е много яко нещо. Като в полет съм. Развълнувана съм, защото този театър е много скъп за мене. Стъпила съм на тази сцена, когато бях на 24 години. И продължение на годините съм направила 4-5 постановки, стойностни постановки. Този театър има особена атмосфера. Той е много различен от всички останали театри и го обичам по един различен начин. Всеки театър обичам по различен начин, защото аз вече принадлежа на български театър като цяло. Не съм в трупата на нито един театър. Аз съм на много места. Тук обичам хората, тук въобще всички са като едно семейство и в продължение на годините виждам, че успяват да съхраняват това. Наистина е като един дом. Това е този Зоре театъра, да знаете. Ето същия Зоре. Ако мислите, че е лесно, не е. Избрахте да оставите като отпечатък стъпалата си, но пък вие сте и първата актриса, която оставя отпечатък с обувки на токчета. Как решихте всъщност коя част от себе си да увековечите? Ами, първо аз съм обичам много да ходя на токчета. Имам слабост към обувките на токчета. Аз съм висока 1,50 и оттам се роди моята идея, че трябва да бъда на нещо високо, елегантно, женствено. Така ми спонтанно се роди тази идея. Аня прегърна и сега експериментирахме. Дано да е сполучлива. Имахте възможност да оставите и послание. Какво гласи то? Посланието ми е елегантно мизансценирайте в светлинното петно. Може да се използва и като упражнение за правоговор в театъра. Това са фрази от театрални фрази. Мизансцен, осветление. Затова също се роди спонтанно. В актуалния репертуар на Фиш на театъра Мария Сапунджиева играе в спектаклите «Вечерен акт» и «Вереси». Какво е усещането отново да се завърне на сцената след близо 3 месеца пауза? Театъра е съдбата ми. Сега по време на тази пандемия аз установих нещо много интересно за себе си, че аз имам зависимост. Не само към цигарите. Към театъра имам зависимост. Тежка. И най-странното е, че не желая да се лекувам. Харесва ми това и дай Боже, дълги години да не го загубвам. Този ред на мисли, в какво състояние бяхте изпаднала без театъра? Неприятно. Неприятно. Разбира се, търсиха някакви други занимания, но интересното е, че не получавах това удовлетворение, което получавам на сцената. Никога в практиката си аз не съм почивала толкова дълго време. Дори когато бях бременна, аз играх на сцената до 8-я месец. Единствено почивам по седмица-две през лятото, през месец август. Това беше за мен шок. Предстои да се срещнете с публиката отново, очи в очи, след близо 3 месеца пауза. Преди малко чух да казвате: чувствам се като на 24. Да, чувствам се все едно, ще бъде за първи път тук горе в стомаха. Едни пеперуди такива, вълнувам се, това е истината. Дойдох в театъра и веднага отидох на сцената, за да видя салона, да погледна сцената, да пипна завесите и да се върна пак към това. Хубаво е. С кой спектакъл се завръща Мария Сапунджиева на сцената отново? Това е един авторски спектакъл, нарича се «Вереси», който много обичаме и сме създали с много любов. Темата е интересна, занимава се с България и с абсурдите на нашата ситуация, на нашето време. Мисля, че е любопитен спектакъл и публиката много го харесва.
вълнува се заедно с нас и го очаквам с нетърпение. Какъв е вашият образ? Ами, те са мъж и жена, кръчмар и кръчмарка. Партньор ми е Тончо Токмакчиев. Мара и Тоню. Така си работим с нашите имена, героите си. Така, родени от нас. Също участва и един цигулар, който е достоен наш партньор в представлението. И така. Браво! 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 Бра